каква е връзката между глагола и времето? Има ли обективно време? Възможно е да имаме различен достъп до времето през една по-различна граматика. Днес си говорим за времето и езика с Дарин Тенев и Стоян Ставро. Приятно гледане! Физическата вселена е език с абсолютно двусмислена граматика. Всяко физическо събитие е изказване, което може да бъде разбрано в две напълно различни посоки. Едната каузална, другата телеологична. И двете валидни, нито една не точна, независимо от обема на предоставения контекст. Това е отказ от разказът «Историята на твоя живот» и други разкази на Тед Чанг. Това е от «Историята на твоя живот», едноименен разказ. И в този разказ, а тук ще има тежък спойлер. Надявам се, да не е... Те хората са подготвили, особено за Тед Чанг. Мога да не четат нищо, ако са слушали нашия подкаст. Идват извънземни на земята и наемат военните, един езиковед, една езиковедка, да разучава техния език. Той е много странен. Тя не знае какво, как въобще да сегментира частите, но в разказа, който е написан по много впечатляващ начин, постоянно се вмъкват моменти, в които трябва да се случили по-късно, когато тя вече има дъщеря и дори тази дъщеря е починала. А когато отишла да превежда, тя все още не е родила дъщеря си. И се оказва, че езикът на извънземните променя начина, по който мисли и дава друг достъп до времето. Дава такъв достъп до времето, така че да може да вижда бъдещето. И ние времето може да си го представим от една гледна точка, според която вървим напред, но може да си го представим и от към края, когато нещата вече са се случили. Тогава ще го видим цялото. И това е очевидно въпрос за отношението между езика и времето. И може ли езика да ни промени начинът, по който схващаме времето? Това, между другото, е великолепно интро. И този разказ на Тед Чанг е... Всъщност има да и филм казвам, по него. Има и филм, да. Да, има и филм, който е много красив. В смисъл, начинът, по който е тяхната писменост, не знам дали точно писменост за правилното. Те са някакви като пиктограми, като иероглифи. И се изписват едновременно, да. Да. Те даже се появяват едва ли не едно време, защото те са като такова мастило, като дим, като нещо такова. Много красиво, много естетично. Димните сигнали, за които си говорих. Димните сигнали, да. Но ти си го гледал, не? Как? Великолепен филм. Великолепен филм. Аз първо бях гледал филма The Arrival, много ми хареса. Но после разказа тотално ме отвя. Много, много хубав разказ. Но това, което питаш според мен е дори извън този science fiction наратив, според мен е легитимно. В смисъл, дали различните езици променят начина, по който ние мога възприемаме време. Мисъл, дали има различни неща, които примерно аз мога си представя, че според зависи как третираме времето, колко различни времена имаме, примерно и така нататък, може да имаме различни нива на точност, свързани с време, най-малкото. Може да имаме различна интуиция, свързана с време. Да, аз мисля, че е така. То в пасажа, който прочетох, се предполага, че самата Вселена има граматика, която е двусмислена и може да бъде разчетена веднъж така, веднъж каузално по обратен начин. Каузално и телеологично. Телеологично или каузално. И... Това е между науката и Аристотел малко. Както и да е, да. Ами... Има. Успокой се, успокой се. И двете посоки ще бъдат точни, но ще бъдат... избереш едната, не може да избереш другата. Да. Може би може да се мисли език не само който ние говорим, език който е в нещата. И тогава става още по-сложно, защото ако тази граматика е двусмислена, ако тя не е една, така да не ме мисля, то ли добро начало за днешния разговор. А добре, това означава ли, че всъщност езика има някаква... Защото времето ми изглежда по-скоро... Извън цялата феноменология на времето ми изглежда физическо понятие. Стрелада на времето, бла-бла и така нататък. От тая гледна точка езика има ли достъп до тая физика на света по начин, по който може да промени един толкова твърд и силен феномен, каквато е стрелата на времето. Тоест, постижимо ли е изобщо, или това е по-скоро въображаемо? Ема ти от каква позиция казваш, че има стрела на времето? От човешка позиция, да. Хората са наскочили част от
да кажем, субективния момент и стигнали до нещо, което обаче могат да наблюдават и могат да мислят. И кое задава това, какво те могат да наблюдават и мислят? Не е ли някаква граматика, не е ли нещо, което слага граници на тяхното възприятие? Ние не знаем какво е времето само по себе си, дали го има. Има теории. Но... Аз съм съгласен с това да го мислят, но не и с това да го наблюдават. Тоест, действително с граматиката може да мислиш времето. И не случайно има 15 времена. Аз в момента, докато говоря, мога всичките времена да ги използвам и мога да мисля за времето. Нали? Включително се връщам назад, напред. Нали? Може би граматиката ще му ограничи в някои траектории, както казахме. Ще има такива още предишни разговори за граматиката. Тоест, да мисля времето, окей. Но граматиката да ми помогне да наблюдавам времето, това ми изглежда вече доста голям скок на въображението. Не знам, така ми се струва. Ето не е ли по-скоро, скептичен по-скоро. То не е ли по-скоро въпрос на посредством, нали, ограниченията на езика, те по-скоро ти навигират начинът на мислене и съответно да го оформят. Тоест, ти имаш някакъв натиск, който идва от езика върху начинът на мислене, върху физическото. И съответно това вече е нещо, което упражнява, нали, това насилие. Нали, в този смисъл е интересно какво случва, ако хора имат, те са нейти в различни езици. Но това е друга тема. А също могат да съчетаят двете. Може нещо да идва от опита ни и нещо да е от нас, което да ни помага да оформяме опита. И езика да е някъде по средата. Тоест хем да ни помага да забелязваме някакви неща и да ни пречи да забелязваме други. Хем самия той да възниква в определено преживяване за време. На време. Защото пък това е интересно, че ние, ето дори в момента, докато говорим, ние сме времеви същества. Ние така да кажеш, дъчем във времето. Под някаква форма. Той езика е поток, в крайна сметка. И езика е поток, ама и ние сме поток. И да не говорим и да си помълчим малко. Например, 10 секунди, ако мълчахме преди да започне подкаста. Както го направихме. Да не казваме като какво. Като букали. Добре. Тогава, мълчайки, ние пак сме във време, някакси течем. Но ние имаме една много просто представа за времето, което ни държи, много трудно може да избягаме от нея, което предполага, че имаме минало, настояще и бъдеще. И те формират ос, и тази ос има посока. Тоест не е ос, ами е като вектор. Или имаш лъч. И също и събитие вътре в рамките на този вектор. Да. Отсечки. Някои ще са отсечки, други ще са също вътре други вектори. Дали ги мислим на една линия или на един лъч. А ако не е така. И всъщност, мен, от нещата, които са ми най-интересни, свързани с езика, е, че много езици ни помагат да не мислим така времето, включително български. Не знам дали вие сещате кои са девете български времена. Веднага. Да. Но интересно е как са. Кои от тях се полагат на тази ос на времето? Всъщност само три времена се полагат на оста на времето, а другите пак ги наричаме времена. Така. Но, например, имаме резултативни времена, перфектните времена, те се наричат резултативни много често. Ходя е сегашно време, но съм ходил е сегашен перфект. Или това, което в училище наричат минало неопределено, не знам защо. Но т.е. имаме съм, сега и има резултата. Ходил. Сега съм ходил. Да. Тук между другото по това нещо, тъй като конкретно тази дефиниция на много времена и така нататък, като съм учил езици, винаги това е било най-объркващото нещо за мен, защото някак то е перфектно. Какво значи перфектно, бе, батко? Какво се случва? Нали? Най-доброто. И аз за това ти казах, нали, тази аналогия, която пък направих, нали, като имаш, нали, тази ос или тази, нали, този вектор, вектор, нали, върху който, така че вектора няма край, където вече това е нещо друго, но върху него не имаш събитие. Вектора има край, лъча няма, вектора. И вектора също. Има край, има посока, това е отсечка с посока. Отсечка с посока. Има, лъча няма край. Добре. Прави сте. И съответно събитията, които са вътре върху него, според зависи какви пък са отделните събития, те вече дефинират времената, защото ти имаш, нали, три основни времена и в рамките на тия времена вече имаш тия квалификации. Дали дадено събитие е просто се е случило и може да правиш разлика, дали ти е еднократно случило, дали се е случило повторяемо, дали се е случило преди друго събитие, дали ти е продължително и така нататък. И те са квалификации вече в тия времена. Да, той тръгна да прави някакъв пример с това точно. Не иска да кажа, ми какво, ако има повече от една ос? Е, това вече
Това, това, на маса. Това е перфектното. Нали? Или при перфектното. Е, не, защото ти тръгна да даваш пример, обаче не, го, не го завърши. Завърши го, моля се. Ще го завърши, след малко ще ви дам. Първо, друг пример. Има един разказ на... Торос! Пусна Торос! Има, има един разказ на, на Фридрих Дюренмат, който аз много харесвам. Много разказа. Казва... Да, да, има много разказ. Това се казва Умирането на питията, не знам дали сте го чели, публикуване в Съвременник, брой... Четвърти от 1995 година в превод на Недялка Попова. Uh-huh. Иначе разказ от 1976 година. И в разказа възрастната жрица в Делфийския храм, която прави предсказания, тя дори си има име в разказа, казва се Панихис 11-та и служи при върховния жрец Мероп 27-ми. И тя много се дразни, че хората вярват на глупости. Напълно съм съгласен. Идва някакъв младеж и пита ми сега, кажете кои са ми родителите и какво да направя. Това е Едип. Едип идва да я пита. И тя вика, то пък е толкова лесно да се каже в аристократичните среди, кои са ти родителите. Това е много сложен въпрос. Но я, и понеже наближава 5 часа, трябва да се отварят вече. Рако иска си ходи. Да. И тя е възрастна, изморена е, дрази се на хорското суеверие и решава да му каже нещо абсолютно неправдоподобно, просто да забележи, че няма такива неща като съдба и богове. И му казваме, виж сега, ти ще се ти ще убиеш баща си и ще се ожени за майка си. И той се тръгва. Тя го забравя веднага, прибира се вкъщи, минават години. После, впрочем, за този разказ трябва да знаете малко, да си спомните историята за Едип. Юкаста и Лай са женени. Юкаста има брат Креон. Лай тръгва с своя колар Полип. На пътя Лай е получил предсказание, че ако му се роди син, ще го убие. И затова той поръчва, когато му се ражда син, да го убият. Обаче им дожалява и само пробиват краката, а един овчар го занася в Коринт, където той е при други родители, при цари и царицата на Коринт. И докато е там, чува предсказанието и се изплашва, не иска да убива баща си да се жени за майка си и бяга от Коринт. Но по пътя среща един, който е с колар и те не му правят място на пътя, той ги убива. И после продължава, среща хора от Тива, които му казват, че в Тива има страшно бедствие. Появил се свинкс, задава им гатанки, който отговори на гатанката, бива убит и изяжда така младежите на града и Едип отива, отговаря на сфинкса, спасява Тива и за това му дава да служени за царицата Юкаста. И те се женят и си имат, както си спомняте, нали, щастлив брак, четири деца. А един от убитите е бил баща му, който е генетичния. А, не, той е убил сам баща си Лай, да, когато е врял по пътя. Точно защото, така, ама да, не го каза, затова го казвам, че един от тези дете е убил. А за американците в подкаста. Да, да, сега, какво случва в разказа на Дюренмат? Малко по-късно, не малко, минават години, вече е много възраст на Панихис и идва поръчение от Тирези, който е пророк, някакъв прорицател в Тива, но в разказа е политически манипулатор. И поръчение да прочитат на Креон едно предсказание, че който намери кой убиеца на Лай, не, когато се намери кой убиеца на Лай, ще спре чумата в Тива. И тя си казва, Тирези пак го е написал в един нескопосан ям, това нищо не прилича. Май ги пише в проза, така или че не се справя добре. Но понеже им дава много пари, тя го прочита. Минават още години и вече е възрастният Едип, сляп, воден от едно по-младо момиче, което е неговата дъщеря Антигона, но също и негова сестра, защото е от Юкаста. То така стана. Стават такива неща и отива и казва защо така се случи. Тя
въобще е забравил кой е Едип. Но си каза, бе, много странно. Това е вярно, че предсказах такова нещо. Я да видя в архивите. И отива в архивите и вижда, че има едно по-рано предсказание, което пак е някаква машинация на, на Тирези, но всъщност този път платено от Меноикей, който е баща на Лай, който е искал да се прочете на Лай предсказание, че ако има син, че не му ще го убие, за да може Лай да остане бездетен и понеже децата на Меноикей са Креон и Юкаста, той е искал Креон да стане цар. Към това се добавя второто голем предсказание, свет, което е на Панихис, която иска да... 11-та. Панихис 11-та. Не, просто някоя Панихис. Първото предсказание е четно от нейната предшественица, която се казва, забравих как се казваш, Крубила или не знаеш такова, четвърта. И... ще стигна, ще стигна, ще стигна до... Трябва ми бяло да скат в момента, не знам дали... Нещо по-така, да. Да го запомням, че аз 2-3 имена само добре, от това name dropping. Така, значи има три предсказания, които са по различни причини, с лична мотивация. Mm-hmm. Например, второто е било, защото е изморена и е ядосана. Иска си ходи, защото тя затваря в 5 часа. Да кажем, оракула. Да, метем, да. Да. И започва да се чуди и тя вече много възна и започва да умира. И като започва да умира, пред нея започва да се явяват сенките на участниците в тази история. И всеки дава своя версия. Първо идва Меноикей. И каза, да, не си исках аз така да стане, да махнем този глупав Лай и моя род да властва в Тива. После идва Лай и дава своя версия. После идва Юкаста и казва, то всъщност Лай не е бащата. Бащата е един гвардейски офицер, с който аз тогава имам връзка. Но него, без да знае, Дип го уби при една свада. После идва Едип и казва, да, знах, че тя ми е майка. Дори всъщност някакси нарочно го направих. И знаех, че Лай е баща ми, защото това са, така да се каже, открити тайни в висшето общество. Но после идва Сфинкс. Преди да дойде Сфинкс се появява и Тирези, който казва, аз умирам, хайде да умираме заедно. И с Панихис 11-та слушат. Да. И Сфинкс казва, аз всъщност съм дъщеря на Лай. Сфинкса. Той, Сфинкса е жена, не е странна фигура, е жена, която в един момент започва да си гледа лавити, защото започват да я ядосват. А ядосват в частност баща й, който държи ужасно да с нея. Тя е незаконно дете на Лай, който няма дете от Юкаста. Но Лай кара своя колар Полип да я изнасили и тя ражда дете, което иска да спаси и изпраща в Коринт. И после, когато пораснали Едип се връща, се оказа, че ни майка, ни баща му е бил, да. Но там отиват нещата. Той, преди да стигне до Сфинкса, е убил Полип и Лай и е убил убил Полип и затова е убил баща си, не защото е убил Лай. И живее известно време при Сфинкс, Сфингата, и така да се каже, имат връзка. Сфингата, това ли е женски род? Да, да. Уникален женски род. Ще го запомня. Сфинга, да, нищо. Нищо. Странно. И тръгва си Сфинкс, Панихис казва, Тирези, добре, че беше, тя ни отвори очите, да не каже каква е истината. И Тирези казва, тя е жрица на Хермес, бога на кръците и измамниците. Това е нищо, което казва, тя не може да се вярва. Какво, ако всъщност овчаря е пробутал, който носи Едип, е пробутал своето дете, за да има добро бъдеще, да го отгледат царе. И дава още някакво версии. И накрая казва, Едип е една материя, която ни задава загадки. И казва, всичко, което е било, нека да го оставим, да бъде отново и отново различно. Сега, защо ви разказвам цялата история толкова дълго и толкова напоително? Защото тя ни дава вариант, в който ние не сме сигурни какво се е случило в миналото. Няма едно минало. А какво, ако имаме... споделено минало. Ако няма твърдо, едно минало. Обективно няма едно минало. Тоест, това е силната интерпретация на разказа. Ако всеки казва истината, ако си представим не една ос, която има едно минало, едно настояще, а имаме
едно, второ, трето, четвърто, десето минало и те се сливат в едно настояще. Ама това е друга картина. Това, и това езика ни го позволява да мислим не през граматика, а през нещо такова като литература, но позволява да го мислим. И ни го казва, ето, значи ние може да видим възможности в миналото. А сега помислете за това. Обикновено ние възможности ги свързваме с бъдещето. Това идва от граматиката вече. Нас езика ни кара да си представяме, че възможността е това, което предстои, което ще се осъществи в бъдеще. А ако възможността стои и в миналото, ние, моят приятел Тодор Христов, български литературовед и социолог, ми направи, обърна ми внимание скоро върху израза как можа. Не знам дали сте чували този. По цял ден да живе. Как можа. Очевидно се караш. Всеки женен човек знае какво да. Но тук има нещо много интересно, свързано с формата можа. Тоест ти казваш, а можеш и другояче, ама не го направи. Mm-hmm. И това вече хем е свършила възможност, хем стои, защото те обвиняват. Нали? Как можа, какво ни казва за можнето? Че си има свободна воля към този момента, когато си го направил. Че има възможно минали. Че има си свободна воля, това е вече отминала възможност, но тя стои, защото те обвиняват. Възможности в миналото. Възможности в миналото. И може и по друг начин да го мислим. Например, романтично. Пропуснати възможности. Да. Романтично. Романтично, да. Например, може би ви се е случвало да се срещнете с човек, да видите възможността, но да не се осъществи. И след това си кажете, а ако се беше осъществила... Как може? Контрафактичните такива, те алтернативните истории. Контрафактичните истории, какво ако си имаха собствени граматически форми? Ага. Ако оставаш с бъде, нас, ако беше. Ако беше. И това стои с теб, защото то определя толкова, колкото и това, което се е случило. Човекът ти е близък, има непосредствено разбиране. Пропусната е възможността, но някакси стои и те определила като този, който си. Като едно алтернативна ос, която в твоето настояще, това, което не се е случило, а е могло да се случи. Те определя. Да. Да. Искате ли поези? Да. Искам това за перфектното време. Моля се, не мога оставай така. Примера с перфектното време, което очевидно е най-доброто време. Искаш да го дадеш, защото за мен мисленето за времето в езика е свързано с глаголите. Нали, глаголите, те, които се спрягат по тези перфектни времена. И както говорихме, тази книга, която стои тук, не само. Да, исках да питам, това е друг въпрос. Преди тая книга, тук където стои една от първите книги, които бях видял с нея. Време и глаголи беше на френски, така че моля се довърши това е пример. Какво искаш да кажеш с перфектното време? И след това ще отиваме към поезията. Към поезията със сигурност, да. А не, може да не ходим към поезията. С перфектното време исках да кажа всъщност тази книга, която се показа, тя е на Гюстав Гийом, един голям езиковед от началото и средата на 20 век. Аз всъщност щях да препратя към един български езиковед, Георги Герджиков, който ми е преподавал и който много харесвах, който имаше следната идея да се представят времената в български език. Те са 9 времена. И той казваше, имаме 2 ориентировъчни момента за това как се развива глаголната система на времената. Първият ориентировъчен момент е момент съвременен на говоренето. Тоест, това е моето сега. Сега на говорещия. И спрямо това сега, първият този момент ни дава настоящо. Например, ходя. Спрямо това сега, ние може да си представим нещо, което идва след него. Тоест, според критерия следходност, то ще следва. Това ще е бъдещето време. Ходя, ще ходя. И може да си представим предходен момент. Ходих. Това е минало свършено време или аорист. И така става нишката на времето. Обаче остават да висят един куп времена. 3 сме изброили. 6. 6 остават. Къде са тези 6? И той казва, може да си го представим като паралелепипед. Имаме една горна ос с минало свършено сегашно и бъдеще време. Ходих, ходя, ще ходя. И имаме един долен план, където имаме резултативните времена. Перфектните.
ходя, резултата е сегашен перфект, съм ходил. Mm. Ще ходя, ще съм ходил, бъдеще предварително. Нали? И става алтернативна ос отдолу, която обаче също се води от този ориентировачен момент на настоящето, на моето говорене. Откритието на Герджиков, според мен, е как работи втори, един втори ориентировачен момент, който откъсва нещата от настоящето. И тук нещата стават интересни, леко загрубяват, ако нямаме дъска, но... Да, именно. Bear with me, както казваме на български. Да, да. От времето на Симеон. Да. Съжалявам просто. И... Това ми е цялото нещо. Разбираш. Аз чакам 4 още времена. Ще съм мечка и аз. Георги Герджиков казва, че има втори ориентировачен момент, който е в неопределено отношение спрямо настоящия момент на говорене и който се изразява граматически от минало несвършено време. В български език има само едно време, което изразява строго предходност, от миналост. Минало е свършено, нали? Ходих е свършеното, а ходех, ама ако, ако той ходеше, ние не знаем дали все още продължава да ходи или вече е спрял да ходи. Следователно, не можем да кажем точно какво е отношението с настоящето. Обаче, това служи за втори ориентировачен момент, от който ще се изгради алтернативна ос. И защото това е важно, ще ви кажа след секунда. Ходех, съответно, след ходност става щях да ходя. Това е бъдеще в миналото, нали? Което не е бъдеще предъзно. Не е, ще съм ходил. Щях да ходя. Тоест, дам ли си го представяте като паралелепипед? Ето. Ако имам... Три оси. Да, добре. Имаме ходя, ще ходя, ходих. Тук долу имаме съм ходил, тук имаме ще съм ходил, а сега се появява ходех. И тук има щях да ходя. И долу сега какво ще е? И долу вече е ясно, защото ходех, имаме резултативното, бях ходил. Това е плюсквам перфект, или както го казва в училище, минало предварително. Имате бъдеще предварително и минало предварително. Плюсквам перфект е бях ходил. И имате най-сложното време в български език, което се пада на ъгълът, който сключват бъдеще в миналото и бъдеще в миналото. Не. Това е щях да ходя, ще съм ходил, щях да съм ходил. Щях да съм ходил. Бъдеще предварително в миналото. И той дори, Георги Джиков, рисува с схема паралелепипеда на времената и това е много, много хубаво. Много красиво. Сега, на мен това, което ми стана интересно, е нещо друго. В литературата, ако имате типичния разказ в трето лице, времето, което се употребява, е минало. И основното време може да кажем, че минало не е свършено. Имперфект. Обаче не се изразява миналост. Тоест, ако вие четете роман и той започва с господин Хикс вървеше към гарата, вие не си мислите, че това случва в предишен момент, спрямо вашето сега или спрямо сега на автора. Вие това го отделяте в... Да. За сега да не го мислим към оси, но ние въобще не го свързваме с нашето настояще и с някакво реално настояще. И след като ви разказах за тази схема, отговор вече ще е някакси очевиден, но въпрос е има и следователи, които литературоведи, които казват, това в литературата е някакъв особен тип атемпоралност. Това е една немска седварка, го казва Кете Хамбургер, тя казва Zeitlosigkeit, за тези, които обичат немски. Точно сега си говорихме на немски. И, Unheimlich. Помагам ли? Да, всичко е Unheimlich. И особено в фикцията. И в фикцията имаш атемпоралност. Как може атемпоралността да се изражава с време? Може, защото имаме алтернативна ос, която може да се откъсне от настоящето. И тогава пусквам перфекта, бях ходил, минало предварително, той вече не служи като перфектно време, а служи като отминал момент спрямо ходех. И вие, когато четете роман, там, нали, той ходеше, той беше ходил, ще се изрази миналото. А аориста, разкачен от настоящето, аориста е минало свършено време, разкачен от настоящето, сега той минава на задната ос
И там, където минало несвършено изразява продължаващи действия, той изразява просто моментни действия. Той започва да функционира по съвсем различен начин. Но така, не знам дали забелявахте, значи ние си представяме, че има една ос на времето, която е ето отпред, която е свързана с нашето настояще. А какво имаме, ако имаме фикционални моменти и които ние изразяваме с такива времена като имперфект, което ние мислим като минало, ама то не е. Ние виждаме, че то функционира другояче, то в всеки дневието ни, когато отворим една книга, например, отварям тази книга и го виждам. Хилалум бе прекарал целия си живот в Елам и познаваше Вавилон само като града. Аз чета. Хилалум прекара целия си живот в Елам и това, за мен това е сега, това случва в момента пред мен. Но в опита ми с това повествание, което е фикционално, това е от разказа за Вавилонската кула, тези разкази аз ги чета в превод на Владимир Полеганов в случая, прекрасен превод на един, освен това, много добър писател, ние имаме всекидневен опит с други алтернативни времеви оси, в които участваме. В смисъл, те стават част от нашия опит. Ние може да си мислим, че настоящето е нещо, което е, така да се каже, определено като истина, ама то това не е много силно. Аз между другото, с това, което е в началото, се опитах да направя тази дефиниция. Става с събитията и съответните различните им характеристики на събитията. Аз не ги разделих на отделни офиси, а по-скоро като характеристики. Една от питанките ми беше, не може да имаме отправни точки, които са различни от сегашното. Да си представим, че може да имаш някаква точка, която е неясно кога е конкретно тази точка. Така, да. И на база на нея, съответно, да имаш вече конкретните времена. Аз през цялото време, да, не, мисля си, че тази игра с времената, включително през геометрията сложната, която начертахме, макар и по-скоро виртуално. Паралелепипед, не. За мен е сложно. Особено, нали, ако наистина няма, нали, под формата на графика. Може би, ако има, ще я сложим някъде, все пак да се вижда. Мен ми се струва, че обаче това е възможно, някакси по-феноменологично ще го подходя, само в настоящето. Дори това изместване, аз го правя в крайна сметка в едно време. Тоест, това множение на времената винаги има едно утелесено време, как да му кажа, въплатено време. Затова казвам, че малко по-феноменологично звучи, ама всичкото това нещо, нали, се случва сега. И аз ако не съм сега тук да го правя, да го мисля, нали, то няма как да се случи. Тоест, това не е производство на време като физическо понятие, а производство на време като преживяване, може би. Нали, специфично производство е на времена. Нали, окей, може да направим по-голямо количество времена всъщност, нали, да намерим други оси и паралелепипеда да стане, не знам, някаква по-сложна фигура. И въпреки това, това не означава, че времето ще се промени, а просто моето, всички времена, или да я знам, ще се обогати чисто обективно, по-скоро това означава, че ще се насити с повече преживяване на време, моето настояще. Не? Малко като автобиографичните интервюта, всеки път, когато произвеждам аз собствената си биография, тя е различна, защото интерпретира моето минало по различен начин, в рамките на различен дискурс, поради различни акценти, различни усещания, чувства и прочее. Тоест аз винаги сглобявам себе си като някой различен. Нали? Никой не срещам себе си и миналото си такова каквото е. Няма обективно минало за Стоян Ставро. Той винаги се интерпретира самия себе си по различен начин и моето минало е точно толкова пълно с възможности, колкото настоящата обхожда маса, нали, като мислиш субект. Тоест аз винаги изглобявам миналото си по различен начин. Защото това субективно обаче, животно. Да, това обаче не променя миналото с изключение на моето настояще. Граматиката по-скоро ми дава много по-голямо разнообразие, през което мога да мисля с това свое минало едновременно, в някаква степен, но не променя самото време. Или ние мислим времето само като преживяване в рамките на настоящето, като някаква физика. Това се опитвам да разбера. Не съм наясно, нали, кой е отговор. Ти видя ли с какъв човек си общуваш? Той е метафизик, да, който привилегирова настоящето. Аз съм презентист, как се. Това, което казваш, разбира се, е така и се пропуква в една точка. Това така, ядем се. И това е настоящето. Тоест ти си мислиш, че има едно настояще. Или, че настоящето има една форма. Или... добре, понеже говориш феноменологично. Една динамика има, да. Okay. За да сме на една и съща страница, нали, според мен има обективно време и съответно
поредност от събития и съответно това, което правим в момента. Смисъл, и ще продължим нататък, защото разговор е много интересен, нали? Но това, което слагаме отгоре, е един апарат, който съответно ни позволява ние да субективизираме различни части от нашето преживяване или чужди преживявания. Но то не променя времето. Мисъл, ние сме в част от времето. И времето е в нас, обаче. Да. И съответно няма как да го промениме. Нали? То е. Ма ти откъде? Как знаеш? От физическа гледна точка. Нали? Просто... От физическа гледна точка физиците казват... Няма достъп. Там. Казват много сложни неща за времето. Не е много ясно. И примерно от Айнщайн насетне се приема, че има места, където времето върви в обратна посока. Принципно, може да си представиш вселена, в която времето върви в обратна посока. Ако има човек предвид и това, което се случва след квантовата механика, а в момента е много по-сложно, тогава не е ясно колко е сигурно обективното време. Mm-hmm. Примерно, ако има суперпозиция, какво е това? Ако котката на Шодингер едновременно и жива и мъртва, какво е това? Да. В кое време? В кое време? Да. Не знам, физиците нямат, има теории, има много сериозни теории, подплатени с някакъв тип аргументация, който е математически или е свързан с данни от инструменти, които сме построили до този момент. Ама ние нямаме сигурност. Ето ти в този смисъл, ако влеземе в този разговор, че нямаме сигурност, то ти нямаш принципна сигурност. Ти имаш, нали, най-добрите приближения към момента. Да. Те могат да са теоретични, да. Те могат да са емпирични. Да. Ето, в такъв случай мога да кажем, че нямаме сигурност, че в момента стоиме си говориме, на сме просто мога да си в някаква вана и така нататък. Все пак не наблюдаваме, нали, но... имаме относително. Да. Но сме свикнали. Но това е, нали, малко. Гадно, но сме, нали, това е малко отдалечено от разговора, който водим в момента, защото очевидно си говорим за, нали, спецификата на езика и съответно начинът, по който ние възприемаме неща чрез него. И все пак има някаква базова реалност. Как изглежда тази базова реалност, даже без да имаме заявка за нея? Да, ние не говорим за базовата реалност, да. Но е възможно базовата реалност да е на двусмислена граматика. Да има самата тя някаква граматика. Аз започнах с този цитат. Физиката може да е някакъв тип език, грубо казано. Законите на, на реалността. И рече Господ. Ами... Ако... Да, но може би самия Бог е изречен. И... Аха, добре. От Заратустра. Хайде, много става пърлянията. Да. А всъщност, момент само да адресираме на моето пропукване, на тая теза, която изразих, разбира се, на настоящата. Нека да го видим това, защото дори да няма време, или по него да имаме някакви съмнения, аз лично не се съмнявам в собственото си преживяване за настояще в някаква степен, макар че това може да е някаква илюзия наистина. Защото обикновено мозъка, докато разбере какво се случва, ако минават някакви милисекунди, които от физическа гледна точка, ако приемем, че има такова обективно време, нали, по-скоро в миналото. Тоест, да. Моето настояще винаги е в миналото. Нали. Да, Сапковски почука и така нататък. Така, да. Създавам някакво настояще, нали, от собственото си минало, нали, и го преживявам като кой. Все пак го преживявам. И там някъде в това преживяване се случва граматиката. Така не се случва. Тоест, не е ли тезата ти, че граматиката може да преживее конструираното от мен настояще, доста обективистка? Това означава наистина, че граматиката функционира като физика. Ти вече го казали до някаква степен. Но ако моята граматика е отвъд преживяването ми за настояще, в което аз работя с нея, откъде е да тая граматика всъщност? Тоест, не е някаква степен. Може би опитът е по-богат от... Да. Нашите по-простени представи. Примерно ние често си мислим и за времето като еднолинейно минало, настояще, бъдеще, но граматиката ни позволява да го мислим по-сложно. И има нещо, което граматиката пък позволява, но не изразява, което е още по-сложно и не е нужно да е литература, за да е такова. Може да е философия или физическа теория. Но ти като казваш настоящето, привилегироваш преживяването и настоящето, но в самото настояще, как да го мислим? Ако го мислим като обективния миг, който ми се случва на мен, трябва ми минимално време за да го осъзная, както ти каза, и всъщност аз не съм в настоящето. Хусерл, като изнася лекциите си по феноменология на вътрешното времесъзнание, 1905-1906 година, казва, че ние за настоящето физически мислим настоящето като пунктове, като точки, като мигове,
Да. Но в опита ни то ни е дадено някакси леко разтеглено. Малко така. И как ни е разтеглено? Това, което току-що се е случило, ние го задържаме, удържаме го в това, което наричаме настояще. С един индекс, че все пак е отминал. Ама го и всъщност това, което осъзнаваме, винаги е малко преди. Защото е, че няма настояще. Да, ама и другото е, което очакваме да дойде. Хусе за това говори не за два типа интенция. Едното е ретенция, че върви назад и задържа, а другото е очаквателно протенция. Например, ще ви дам такъв пример. Ако кажа думата университет, ще кажа отново университет. Значи като съм на сито, вие държите универ и очаквате тет. Университет. Но в никакъв момент не може да кажеш, а това е настоящ. Аз сега го хванах. Не, то, всъщност не го хващаш никога. Да. Но ти не само не го хващаш, ами когато го хващаш, ти го хващаш към това, което не е настояще. Тоест, ти тръгваш от отсъствие. От това, което вече не е, или това, което още не е. Да. А там, където е чисто настоящ, то може то по някакъв начин ни впечатлява. Хусер говори за праимпресия или първична импресия, някакво впечатление, което обаче ние не можем да мислим. То е само отпечатък. Тоест, в своя опит аз стигам до настоящето през отсъствие от ненастояще. Те е по-скоро през миналото. Минало и очакване за бъдеще. Да, практически. И сега, ако това е така, ако ние тръгваме от някакъв тип отсъствие, за да изградим представа за настояще, може ли тогава да имаме различни понятия за настояще? И различните езици, и ако настоящето за нас е някаква протяжност, ако не, нали, сте се срещали във всеки ден с такива изрази от типа на сега идвам, тръгвам след 10 минути. Връщам се след 10 минути, табелката е много. Това е време. Също след 10 минути се връщам. Да, но е в сегашно време, нали? Защото сега се връщам, но след 10 минути. Не ще се върна. Това е, защото сегашното време може да взява всички други времена. Обаче, на което искам да наблегна, е, че ние работим с настоящето някакъв тип пластелин. И го разтягаме. И понякога казваме, това вече не е сега. Но понякога не ни прави впечатление. Казваме, сега го срещнах. Вчера бяхме заедно на кръчма. Кога е това сега, като е вчера някак... В опита ни настоящето ни е като пластелин. И ако е като пластелин, нещо ни помага да моделираме този пластелин. И тогава ние имаме производство на настоящето, което е субективно. Точно. И опита не предзадава еднозначно формите на настояще. И различните езици ни дават различни форми на настояще. Може би различните видове опит, възможно е за човек, който кара сърф, настоящето да е нещо различно. Възможно е за човек, който... Медитира. Да, или медитира, или ще пътува в космоса, или... Чака изпит. Чака изпит. Не. Времето тече по различен начин. Това са, може би, субективни схващания на времето, но ние непременно трябва да минем през тях, за да стигнем до каквото и да е друго. За да си направим апаратите. И това, че ние правим такива апарати, това, че науката ни изглежда по този начин, е следствие на един дълъг път на субективен опит. Да, който обаче в момент се синхронизирал през часовник. Синхронизирал се, да. Ако мога само да прокрадна на секунда науката в това нещо, не просто като... Нали, само за малко. Тук между има едно друго нещо, което според мен пък е интересно да се информира от науката, а именно това, че първо, времето е нещо, което е много локално, и второ, нямаш симултанност. Смисъл, в някакъв смисъл, нали, когато се говори за симултанност, е малко кадрово. Най-тъпия пример, времето за тебе не е времето за него. Вие не живеете в едно и също време. Нали, по същия начин, по който времето за мен не е също като времето да стоя на Ставро на Юпитер, просто нали, сте много по-близко. Нали. Тоест, пространството борави също с... Време пространство. Да. Няма време. Само. И ако отиваме в спромен най-крайния вариант, времето за носа ти е различно от времето за бърдичката ти, е различно от времето за пръста ти и така нататък. Което, нали, защото нали направихме тази дистинкция от това, че ти никога не наблюдаваш сега, това винаги така е. Постфактум. Ти практически нямаш и шанс, защото ти боравиш се с различни времена, дори така в рамките на своята телесеност, което според мен е интересно. Но това, което казваш, всъщност нали, вода в моята момента, защото настоящо изглежда, че е продукт на синтез. Така, аз това исках да кажа. През цялото време получавам, изчаквам. Да, ма ти казваш, че не е отсъствие.
Всъщност, не знам ти приемаш ли на Хусърл тази теза, че отсъствие се дефинира на базата. Разбира се, той говори за живо настояще. Той... Да, съвсем различно е. Аз не възприемам така. Това е много абстрактно мислене за настоящето. Докато аз се потапям, да не има такива преживявания, не точно те, които работят с настоящето, най-много даже религиозни практики, реално се потапят в него точно като в поток. Нали? Освен нали, тая критика, че всъщност времето без пространството, някакси как го мислим изобщо и прочее. Нали? Но това е по-скоро физическо и абстрактно, защото аз не мога да съм на две пространства, за да разбера това, което ти ми казваш, че на времето е различно, нали? За носа ми. Това не мога то не е преживен, преживее. Да. Няма как да стигна до това. И аз смятам, че наистина е по-скоро някакъв синтез, т.е. производство, айде така да го кажа на настояще, в което аз мога да произвеждам и други неща. И там в това настояще, което аз съм произвел, произвеждам и граматика. Разбираш, защото аз все пак искам да стигна до граматиката, която ти използваш като инструмент, за да променим времената. Тоест, за мен граматиката не мога да еманципирам, нали, някакси да приема, че има граматика отвъд моя синтез на време, в което аз си играя с времената. Нали, аз в случая съм съгласен, да. но все пак, ако настоящето е синтез, то не е първо. То се произвежда. И ако се произвежда, са възможни лични граматики в тази динамика. Да. Ето стигаме до Гийом, до този френски лингвист, който добре, е, той си представя, че идеята ни за времето се случва в някакво развитие, което може да е много кратко, но е все пак движение на мисълта, което само то отнема време. И това време той го нарича оперативно време. И говори за хроногенеза, т.е. за производство на представата, на идеята ни за време, която си има хроногенетична ос. И хроногенетичната ос върви от потенция към реалност, грубо казано. Като грубо върви така, потенция, ставане, реалност. И това случва в езика, но случва не еднократно, а веднъж случило се, остава като нещо, което ще продължи да се случва. По отношение на глаголите, например, потенцията той я открива в една форма, която е изчезнала в българския инфинитива, но инфинитива на глаголите е време в потенция. То е само възможно време. И другото място, което го открива, е сегашното дятелно причастие. Отиващ. Отиващ може да изразява много времена, защото те са там събрани, сгъчкани в потенция. После казва по и значи времето в потенция, in posse, както да го напише, то е хронотеза или полагане на време на тази ос на оперативното време, на хроногенетичната ос. Тези думи малко сложно, защото не е важно. Хроногенетично не звучи като нещо от Star Trek, е много шаровно. Да, хроногенетичната ос. Кое? Има хроногенетична ос, която е остана мисълта, в която се създава представата ни за време, разгръщайки се физика. Да. Това много се доближава това, което аз се опитам точно да кажа. Точно така, затова сега го подех. И имаме едно време, възможно може да се развие по различни начини и различните езици ще го направят по различни начини. Във френския, времето в ставане, следващата хронотеза, място, което ще се положи някаква форма, граматическа, той открива в това, което е специфична форма на глаголите за подчинените изречения. Субжунктив се нарича на френски. И тогава тук виждаме... Дай само един пример, или не може да го дадем на български пример? На български нямаме. Няма как. Ние нямаме различни форми на глаголите за подчинени изречения. За щастие. Ето, че по-бедни сме. Нашата хроногенеза е по-малка от тяхната. Или викаш в това отношение само. Окей, в това отношение. Добре. Да си мериме хроногенезис. Но забележете, ние всъщност интересното в тази концепция, че ние като мислим глагола, си мислим, че времето на глагола е само граматическото време. А се оказва, че и други категории на глагола изразяват някакъв тип време. Например, нещо такова като причастието. Спящ. Ящ е, така да се каже, сгъчкано в потенция време. Така, и после имаме вече реалното време или in esse, което ни дава системата на глаголните времена. И той
това си го представя като едно редуване на, напрежение и отпускане. Mm-hmm. Тензия и детензия, или как да ги кажем на хубав старобългарски речник. Буквално в предишния запис си говорихме пак за това. За отпускане. Да, друго, да. Друго беше. Да. Те отклонява. И въз основа на това започва да мисли вече, да кажем, как точно се съотнасят формата на инфинитива към причастните форми и от причастните форми дясното причастие, сегашно дятелно към минало дятелно и така нататък. Ходил. Което също ходил, той е пак в импосе, но е по особен начин разпрегнато. Така ще имаме. И какви са му основните, категории, за да разгърнем тази система? Едното е отношение виртуално-актуално, което това е някакво берксонианско такова, нали? Берксон така е мислил времето. И другото е напрягане и отпускане. И през това динамиката е там. И през това се формират конкретните езикови категории в мисълта. И това ни дава един свят като мислим свят. Да. По някакъв начин. Сега, това, което исках да кажа и ще свърша с Гиом, иначе не може да говорим дълго за Гиом, да. Е, че... да, извиняйте. Забравих си мисълта. Но това, което казвам... Ще подсечка. Да. Лош човек съм. Ама напрягане, което каза изпускане, да. Сетих за спрягане на глагола. Всъщност, да. Нали, ние тази думичка да. Имаме, но никой не съм мислил като напрягане на един глагол. Нали, когато спрягам един глагол, да. Не съм смислил, че мога да го напрегна. Uh-huh. Тоест, това е доста любопитно действие, което мога да извържа с един глагол, да го напрегна. Абе, всъщност, наистина, какво е спрягането? В смисъл, нали, тъп въпрос, очевидно, нямам предвид на никак. Да, като спрягам, етимология. Ама какво подявалите? Пряк. Пряк го славаш. В смисъл, управляваш по някакъв начин глагола през времената. Не знам. Спрягам. Но... Да, това е само за времената спрягането. Да. Напрягането беше... Напрегнах се така като глагол. Плюс това исках да разбера един въпрос през цялото време. Смислих, дали има нещо друго, освен глагола, в което мога да вкарам време? Нали? Ами, освен глагола. А, следих си какво иска да кажа. Ай. Та, идеята е, че времето става в езика. Но то не е не да е станало и да спре да става, защото ние все още имаме категории като, да кажем, инфинитивно изчезнало, но имаме причастните форми, имаме някакви други форми. И това означава, че ставането остава като процесуален аспект в езиковата система. Тоест, той не спира, тази динамична страна на езика не изчезва, а си остава вътре и продължава да движи нещата. Тоест, за говорещия това си остава време, което е в потенция, което ще трябва да се разгръща. Макар, че няма как да го спрегнеш, грубо казано, през глагола. Или? Защото ги нямаме тези инфинитив, както казвате, субжектив и прочее. Субжунктив. Ами, субжунктив. Да, ние нямаме френските, но ние за българския имаме сходни някакви категории. А то всъщност се информира ли? Сега ме замисли за това, което беше за субжунктив в френски. Мисля, той информира ли някакъв детайл, свързан с време? Защото ти имаш, нали, в рамките на спрежението, нали, ти може да спрегаш по пол и така нататък. Те не информират някакъв детайл, свързан с времето. При субжунктива, така ли? При субжунктива. Няма то. Вижте, както ти казах, той взима пример, който ние не отнасяме пряко към системата на времената, като причастните форми. Да. Но субжунктива е много по-ясно отнесен към време, отколкото причастните форми. Там те изразяват време. То не е разгърнатата система на времената, имат само 4 възможности за субжунктив. Той обяснява защо трябва да са 4, как се изчерпват възможностите. Защото не, той е някаква възможност, която може да се изчерпи, като ги разиграеш и виждаш как се получават и ги извежда в време и глагол. Показва стъпка по стъпка за френски език как се случва. Той само глагола ли е, така да се каже, царя и господаря на времето в граматиката? Защото това май показва, че сега причастията и прочие, те не са баш. Има ли такива
Ме причастни, обаче причастни форми на глагола. На глагол, да. Някакси, ама ние, глагол, ами не, ние имаме наръчия за време. Да. Несъмнено не е само. Тогава, глагол. Сега. Да. Нали, тези... и ги ориентираме. Но, да. Да. Ние може да имаме и съществителни имена, които изразяват, изразяват време. Време. Например, думата време. Например. Няма време. Да. Но, но, но въпросът е, че те понякога могат да се сблъскат с глагола. Нали, примерно мога да кажа, тогава съм. Да, ето, да вземем, да вземем пример от фикцията. Ако, ако се появи изречение, дълго време той я беше търпял, той я беше... сега вече му беше писнал. Да. Да. Е как? Беше това писнал. Да, да, това е конкуренция, да. А пък сега? Да. Но защото във фикцията видяхме, че всъщност ние сме откачили, откачили времето от първи ориентировачен момент, да, да. И сега то се скача с сегато на героя, но самото то не изразява от минало спрямо нас, не изразява от минало спрямо героя. То просто е маркира, че това не е отнесено към това, което мислим като реално време. Тоест няма конфликт тук. Той като разказвател на време. Не, няма конфликт. Точно така, да. Те, впрочем, много интересно езиковедите, те са работили в тази насока, но, но не се занимават с история на фикцията или с малко по-очилите знания, повече от тях, не всички има, които се занимават, но повече не се занимават, тези, които пишат граматиките, не се занимават и просто казват разказвателно време и пренебрегват проблема, че всъщност това време често пъти нали, то въобще не, не препраща към предишен момент, към то е разкачено. Но, да. Да, тук няколко оси всъщност, може би, точно това. Аз усевеяне на време. Аз за няколкото оси как да кажа още една дума. Да? За кое? За няколкото оси, оси и как езика ни помага да ги мислим. Но ако си представим, но това е някаква такава обикната в момента хипотеза за паралелни вселени, за възможни светове. Да, мултивселената. Да, ето и при Марвел, и да. На много места се... Има го в на DC историите, последната светкавица, нали, в същата насока. И на много места го има. И е новата играчка в ръцете на холивудските сценаристи. Да, сцепват ги. Ето, нали, имаше един всъщност хубав филм, за разлика от някои от тия, които спомена. Everything Everywhere All at Once. Да, да. Това беше приятен. Той е интересен. Аз имам сериозна критика към филма. Защото трябваше всичко да свежа до семейство и, и тази, защото трябваше да стои всеки път една и съща. Не, тя да е безкрайно различна. Аз това не го разбрах. Не, финалът и за мен беше посредствен, но по-скоро беше много, много жив, много интересен. Да, да. Да. Но, и аз като тя го харесах, но ми се стори, че има да. Там. Да. Беше като малко бързи яростния края, да, наистина беше такова, family. Family, ма то това е такъв единствения повтарящ се мотив във всички американски скоростни филми. Това е много ценности стран. Трябва все пак. Не, аз мисля, че трябва да има ценности. Но, така. Но, но вместо да разгърнеш разговора до края идеята за множеството времена и какво може да се случи, ами, ако ти спреш да бъдеш въобще човек и така нататък, следва други следствия. Но ако има много възможни светове, те отменят, зависи от интерпретацията им, но в някакъв смисъл отменят истината на нашето сега. Тогава няма едно сега. Е, то всички се бият с това сега, вече смисъл. То просто няма шанс. Трябва да докопа до сегато на всеки. Това е властта. Как? Но, но ако, ако, ако сегато, ако има повече от едно сега и той така се каже като призрак обсебило нашето, ако другите сега са обсебили нашето сега, сегата на нашето не е станало със също част от нашето сега, което аз просто мисля, че може би е случай. И, и ако мислим, ето миналия път, когато ме поканихте, започнахме с Борхес. При Борхес има такива много, много възможности, които са несъвместими. Те са не като при Лайбниц са възможни, а не са възможни. И, и върват паралелни. Тогава има някаква потенция на наистините сега, които размножават времената. Та... И, и да. Ма това всичкото се размножава, така да се каже, в... Айде да не е кошницата, ама в гнездото на, на едно настояще.
Разбира се, може да се упражнят някакви властови, как да кажа, техники по отношение на моето настояще. Това се прави. Часовника и там отсреща имаме един 59-28, нали, в момента ме напъва, нали, това. Нали, иска да колонизира, нали, изобщо ни размножава настоящето, нали, за разлика от разговора за грамата, който се опитва да го обогати. Така че може да има различна експлоатация на настоящето, т.е. различни техники, нали, но това са техники, пак казвам, от работа с настоящето. Да, добре. Да, в настоящето. Но сега, да поставим въпроса така. Ако имаш настояще, което ти определя как мислиш миналото и бъдещето, това е ще един тип настояще. Но ако имаш настояще, което е определено от миналото, както е, например, в традиционните общества, когато ние честваме празници и така нататък, всъщност настоящето ти е определено от нещо от минало. Нали? Който държи миналото, ама държи това е друго настояще. Ама това е друго настояще. Не е също. Едното ти мислиш миналото като от минало настояще. Другото мислиш настоящето като повторение на миналото. Празниците, сега идва Коледа. Ние повтаряме. Не мога да празнувам рождеста, т.е. възкресение, нали смисъл? Или не мога да я правя и сега. Празнувай каквото искаш, но... Ти си твой човек. Да. И аз не бих се намесил. Искам да кажа, че ако има нещо... По-уважение към моята личност. Към моето настояще. Но има неща, когато празнуваме рожден ден, ти позволяваш опит за времето, през който миналото прави настоящо, а не настоящо прави миналото. А какво, ако си позволим да мислим едно настояще, което е от към бъдещето, така да се каже, задавано? И с оглед на това, което може да стане, нали, реверсирано. Ако мислиш на бъдещето не като бъдещо настояще, а мислиш настоящето като нещо, което бъдещето отваря към непредзададени възможности или пък към... ето, ако кажем, че ние ще правим бъдещето, да си представим, чисто хипотетично, политическа система, която иска да изгради светло бъдеще. Не вярвам някога да е имало такава, но ако изобщо, имаше... Изобщо. Ако имаше... Течан би писал знае, да. Течан би писал знае. Тя щеше да мисли бъдещето през нещо, което настоящето прави. Ако има работа, представа... Работа, да. Ако си представим бъдеще, което никога не става настоящото, държи настоящото отворено, нещо непредзададено, непредсказуемо, тогава ние ще забелязваме как настоящето е отварено от възможности. Това не е едно бъдеще, което ще се изчерпи, защото ще продължи да има бъдеще, нали? Да, ама между другото, част от футурологията като наука е точно това да променя настоящето чрез различните бъдеща, които предлага. Да речем много, нали, това изглежда доста странни всички предсказания на фантасти, които са правили на сравнително конкретни бъдеща в, и са го описвали, защото реално това, което те описват като бъдеще, точно от, така да кажа, от напред-назад променят настоящето. Нали, когато те предупредят, примерно, всяко едно предупреждение, внимавай за наклонената плоскост изкуствен интелект, да не го направиш така, че да следи, да речем, за еликви си лични данни с видеокамера и ти прави анализ. Нали, това променя бъдещето. Тоест, аз към откъм бъдещето, предупрежденията, нали, това е принцип на предпазливост, да речем. Нали, всички възможни бъдеща. Аз примерно отварям едно ветрило от 20 бъдеща и казвам, сега внимайте от тези 20 бъдеща за настоящето. Какво правите? Нали? Тоест, за мен това е съвсем работещ подход. Нали, в етиката, да речем, това е ключов подход. Принцип на предпазливост. И в правото, защото правото чука с чукчето, нали, след като етиката е дигнала високо пръст. Нали, тоест, нали, има го това нещо като подход, нали, бъдещето да въздейства, нали, т.е. през конкретни бъдеща. Това, което ти каза, нали, непредсказуемо. Добре, но дори през конкретни бъдеща, аз много се радвам на това, което каза, защото сякаш ни разкрива, че имаме различен опит за настоящето. Настоящето има различна форма, когато ние го мислим по този начин. И сега ние може да схващаме за настоящето е синтез, но не виждаме, що може да синтезира по различни начини. Може. Но паралелно видях ли какво направихме? Дадохме поне две визии за миналото и поне две или малко повече за бъдещето. Тоест, ние езиково говорим за това, как имаме, как миналото не е едно нещо, настоящето не е едно нещо. Да, така е. И все още ползваме тези понятия, но вече не е много сигурно, че са на наос. Има един философ,
Мартин Хайдегер, който... Кой ще е този философ? Който в една своя книга измисля форма на несъществуваща глаголна форма. Прави една граматическа форма, си я мисли като глагол, станалото гивезене. Трудно става по превода, да. Добре. Станалото, той, понеже завършва на N, може да си го представи като глагол сам по себе си и му слага сегашна дято на причастна конструкция. Станаловъщото. Станаловъщото. Гивезенде. Направо вълнуващото. Да, но искайки да посочи точно това как миналото като минало е активно в настоящето. Тоест не настоящето определя миналото, миналото определя настоящето. Продължава да става да. В рамките на настоящето. Ама това е много готно, защото е, да. Така се каже, езикова инвентивност. Да. Тя е малко е прекалил в някои отношения, не с тази дума, с други, но на мен ми се струва, че езика не само ни дава готови неща, а ни позволява да правим работи, да мислим другояче. Да, включително... Съм съгласен. И най-трудно е, когато... Но, после ще кажа. Кажи, моля се, кажи. После за да не те прекъсвам. Лесно е, когато става дума за отделни лексеми. Трудно е, когато бъркаме в граматиката. Да. Нашите форми на глаголите, ние това си говорихме след миналия разговор, предполагат да се движим от настояще към, от минало към бъдеще, грубо казано. И там има стрелката, е ясно откъде на къде е. Да. А ако искаме да изразим, това е моя хрумка такава, да изразим обратното, как вървим на обратно, от настоящето към миналото. Ние си нямаме граматическа форма за това. Той отиваше, предполага, че от по-ран момент към по-късен той се движи. А ако искаме той от по-късния да върви към по-ранния, отив сега, или няма такава форма, но може да измислим. Става трудно, става такова налудно замислене, защото бъркаме в граматиката. Тук се вижда до каква степен граматиката ни налага окови. Да, затова исках да кажа, че всъщност имаме неологизми, но не и неограматизми. Ето ти един неологизъм, който много лесно става. Но това, което той се опита да направи, нали, мотивше, какво ли? Неограматизъм. Даже не. Неограматизъм е това, според мен, което говорихме миналия път. Не, неологизъм е това просто. Не смисъл, ще го слуша. Другата неограматизъм е един неологизъм. Това е, да. Да, това исках да кажа, че лесно се случва тази дума. Ето, случва. Но трудно се случва граматика. Но все пак искам да кажа нещо друго. Това е по-скоро шегата в моята реплика. Това производство, нали, и трептене при това производство на различни оси, т.е. нали, това, което каза Дарин, че имаме много повече настояще, много повече минало, повече хроногенеза, айде така да го нарекем так. Нали, т.е. произвеждаме. Това все пак е аскеза в рамките на настоящето ни. Тоест упражнение по настояще. Пак държи на това настояще, да, ще кажете. Нали, за да има една, няма едно да настояще, има не го ли показахме да, току-що? Да. Това е като, как да кажа, това е моят, в някаква степен, ако има свободна воля, без да влизам в тая тема, разбира се, тя е точно свързана с този синтез и с тая свобода аз да произвеждам собствените си настоящета. Частно настояще. Нали, смисъл, еми то винаги си е частно. Освен ако не ми кажеш колко е часа и закъснявам. Тогава вече ти ми го, нали, някакси национализираш. Национализираш ми настоящето. Ама т.е. е току-що каза, че да. Казвайки, че винаги е частно, веднага се контрира и показва, че понякога не е частно. И, понякога се национализира, но е било частно. В смисъл, винаги ако съм съзнание, било... аз го произвеждам. Кога? Да кажем в едно модерно капиталистическо общество или какво? Да кажем, какво е времето на феодалния селянин? Не знам. Докато ти си ляга, да кажеш, има моменти, в които си краде свободата. Къде си настоящето, така да се кажеш? Ами, свободата е настоящето ли си краде? Ти ако нямаш дискретизация на време, нали, да. Което са нямали, прямо като, нали, като селени. Нали, защото... Сигурно са имали някакъв. Ех, ти. Не, също се... Замислете се, нали, то очевидно има начин, по който все пак да следиш време. Има ритъм, има така, да. Има серия неща, през които можеш, но...
Нали, ако ви се е случило, нали, да отидете някъде и съответно просто да сте някъде, просто да изкарате някакъв ден, нямате телефон, нямате часовник, нали, времето тече по много по-различен начин и то ефективно не е дискретно. Да, по някое време ще стане тъмно и така нататък, ама реално, ако те питат във всеки един момент, абе, колко е часа, какво става, нали, без да направиш някаква сериозна действия. Ти понеже не се монтираш по часовник, но се монтираш по слънцето. Да. И малко преди изгрева отиваш на нивата. Сега то... Но по-груба дискретизация, да кажем така. Да. Просто не е... Но има и време, което изобщо не е дискретно. И това е кайроса. Нали, тогава вече по нищо не се да се ориентирам. Не искам, не ми е нужно да се ориентирам. Просто ми е кеф. Не, кайроса е случай, но да, наистина не, друга концепция за време. Щастливото време. Да не говоря, нали, това е много различно. Да, кайрос и така да се каже, но да речем, може да има време, в което не ме интересува неговата дискретност. И това може би е най-свободното време. Да речем, тантричните тези практики на спиритуалността, нали, които в момента се налагат, за които също си говорихме в предишния разговор, нали, реално са свързани с нотко време. С едно настояще, което искам изцяло да го направя сакрално за самия себе си. Те са 3 минути. Това са борби за настоящето. Еми, не 3 минути, ама за мен 7 минути изобщо. Има и борби за настояще в различните опити за време, през които минава човечеството. Това, което казваш, ми се струва опасно само в точката, в която ще ни забрани да виждаме опита за време на други култури. Защото, на други култури. Да, защото мога да си представя култура, при която настоящето не е живяно по начин, който ти го мислиш. Ако си представим една по-стара фаза на християнската култура, при която има свободна воля, но ти мислиш... Тя се спряга в Божията воля, все пак. Тя се спряга в Божията, да, но е свободна воля. Смисъл, ти можеш да решиш да не си така, да си престъпник и така. Но има визия за това какво случва, когато умреш, какво случва след това и за второто пришествие. Така че ти подреждаш изцяло настоящето си, нали, с оглед на тази визия. С оглед края на времената. Както еми да, това е ескатологична форма на преживяване на настоящето, която е много лично това, което ти ни представи. И ако отидем в други, да кажем, в индийската култура, в някои индиански култури, да кажем, когато определени индиански племена, нали, имат практики с опиати и с... Е, там времето е... Ами какво е, да, но какво е там време? И това е опит за времето, което не е много сигурно, че са си откраднали малко свобода за нас. Е, разбира се. Ама защо е опасно? Ти казваш това, което аз казвам. Защото, опасно, защото ще ни предложи една хомогенизираща визия, която налага нашата култура с нашия опит, който ние сега тук естествено много лесно се разбираме, защото живеем в един свят. Ама, или не един свят, тук кажем микросвят. Да. Горе-долу съгласуван. Имаме и часовници и така нататък. Знаем кой ден е, предстои Коледа. Споделяме тези неща. И имаме очевидности. Да. А ти даже се през граматиката търсиш някакъв плурализъм в настоящата на различните култури. Така ли? Защото в момента инструмента ти е граматиката да ми обориш тая моя опасност, която виждам. Не, граматиката е един от инструментите. Аз казах, че ние може да изобретяваме казах, че има по-високи нива на езикова организация. Литературата е такова ниво. Да. Философията е такова ниво. И за мен залогът е да мислим, нали, как езика ни позволява да мислим времето, без да го ограничаваме до нашата култура. Собствения си, собствения си културен периметр. И това ми струва способно да ни извади и да ни направи по-богати за други опити. Да, също. И, да. Но пак се оставам да се живее в настояща. Стой, бе, почини си. Не ви преча. Не съм толкова опасен. Няма страшно. Нямам оръжие, нищо. Тъй като съм, нали, много наясно с времето, с което разполагаме. Ей, се синхронизираш сега. Тук ще не отнемеш кайрос с твоя гаден, гнусен хронос. Искам само някои неща... да метна на масата, да ги положа на масата, тъй като това е едно много интересно съвпадение, защото Стоян като предложи, нали, да направим този запис, който е за времето. Всъщност ние вече по това време мерси, планирахме да направим събитие, което е за време пък в февруари. Което е просто интересно съвпадение. Но едни от нещата, които искам да метна, неща, които пък съм си мислил покрай това нещо, Много оси на времето сложен. И едно в февруари. Не, това е друга ос. Февруари преди тази подкаст. На мой 12-то стен. Да.
е, едното е свързано с то малко като във физиката, с наблюдателя. В смисъл, важен ли е наблюдателя в рамките на, на когато говорим за времена? Той е ходил. Освен някой гледал го е, че е ходил, това, някой ще го гледа като ще ходи и така нататък. Има ли, можем ли да правим разграничение през някои езици, така че да, да твърдиме, че нещо е било наблюдавано само конкретно през пръжение? Търсиш окото на времето, търсиш. Да. Ето в окоянец. Да. Мятам го като, като нещо, което на мен ми е било любопитно. И другото, което може би е свързано с това нещо, по-скоро ти е някакво такова надграждане. Мисля, ние имаме времена, мисля, физически времена, нали, които са не, са не са човешки времена. Нали? Смисъл, ти можеш да говориш, окей, преди 2 дни или преди 100 години. Да, когато знаеш, климата беше различен. Точно, къде отиваш, кажеш, динозаврите са ходили. Дълбоко време. Къде са ходили, бе? Чакай, какво значи ти беше ли там, ходили с тях? А, не, може да... Нали, са 3 милиарда ходиха. Години ще... да. Не свършим. Слънцето, еди, какво ще направим? Чакай, бе, какво ще... Нали, някакси тези две неща да, да боравят по един и същи начин с лексиката и, и, и според мен наблюдателят е някакво разковниче също тук. Ми е много любопитно на мене като тема. Да, аз мисля, че въпросът на наблюдателя би трябвало да влезе от две посоки. Едната е въпрос за перспективата. Защото това, че имаме перспектива в езиковите начини да изразяваме време, означава, че винаги има имплицитен наблюдател, който ни слага някъде. А другата посока е по-скоро това, към което ти препрати, което е място на, на субекта. Тоест това, че имаме възможност за подлук. Нали, има и безподложни изречения, имаме различни вали. Възможности. Вали. Но... И това перспектива. Да. Да. Никаква перспектива. Но... по отношение на субективността, първо, не съм много сигурен с какво понятие за, за, за субект ще да работим. Аз не вярвам в това, че има субект има някаква универсална форма за всички култури и всички. И също не знам докъде да спрем. Например, ти преди малко каза, ето, ако имаме локалност на времето по отношение на моя нос, моята брадичка и така нататък, ами може би те са си субекти. Аз със кое не го мисля това, но тогава трябва да учим в какъв смисъл моя нос е субект. Дейци мрежи влезе към Брунона. Тук, тела мрежи. Да. Времеви мрежи. А ти каза още нещо? Той просто хвърля вече думи. Между... Аз почвам вече. Просто... Моето настояще да го налагам. Свързано с пил. Геологично време и съответно космическо време. Нали? Смисъл... Между това не е голям проблем, защото ние всъщност не можем да се справим с проблемите. Ето сега как работим с бъдещето, когато плашим за климатичните промени. Нали? Това е един от начините, които бъдещето въздейства върху настоящето. Спрете се сега, защото после няма да е възможно. И това го правим с... Нали, аргументи от миналото, които казват, вижте клима такъв беше преди 3 милиона. Нали, смисъл, виждате такъв разговор провежда. Екологическият дебат всъщност е дебат за едни времена, които са непоносими. Първо, аз не мога да се представя по никакъв начин времето, за което те говорят, в което климат има някакво значение. То е необживяемо. Второ, да. Нали, да, има едно бъдеще, което ме притиска, което също е по-скоро, нали, фантом. И моето настояще се стеснява и ми казват, що не ограхте детството. Нали? Той се превърна това някакъв презентистски фашизъм, дори бих казал много силно, разбира се, но разговора за климатичните промени, защото това не е затопляне, на климатичните промени, борави с времена, които наистина са непосилни до голяма степен. И затова не можем да се справим с този проблем. Имаше много интересни изследвания за това, че всъщност с отпадъците можем да се справим, защото те са в нашето време. В смисъл, вчера фърлих, днеска го прибирам, утре ми мирише и те нататък. Нали? Но някакси е много по-лесно, нали, в настоящето да направя нещо за отпадъците. Но за климата съм почти безпомощен. И затова трябват институционални такива високи мерки, които са абстрактни, които обаче са непопулярни. Нали? Затова не знаем, защо трябва да спрем въглища, при условие, че са топля с тях. Да. Тук, нали, аргументът за това нещо е, трябва ли ни минало за минало време? Нали, да вземеш висъл такъв тип нещо, на което да е супер далече някъде назад. Да, граматиката би ли ни помогнала, да? Да, не съм сигурен. Мисля, че тези неща може да ги изразяваме достатъчно добре и така. Ние водим този разговор. За геологическото време. Къде отидахме? Ние може да използваме форми, които
за така се каже, имат от друг тип опит с времето. И тогава може да... Не, това казвате вие и аз съм съгласен. Може да, извънш, да изкачат някакви несъразмерно, се казвам, а това е абсолютно неадекватен апарат, за да говорим за тези неща. Може би така. От друга страна, аз пък съм прагматически настроен и си мисля, че значението на думите се поражда в тяхната употреба. И ако употребява по един начин, ще има някакви следствия. За много от проблемите, които посочихте обаче, сякаш въпросът не е толкова времето. Въпросът е по-скоро как мислим възможностите и как мислим възможностите като нещо, което се изчерпва. Ма това е конкретна визия за възможното. Че възможното може да бъде изчерпано и вече да не е възможно. Има и други визии, има други понятия за възможност. И възможното е свързано с времето, но не е еднозначно. И с това започнахме. Ако има възможности в миналото, ако има различни възможности в настоящето, ако бъдещето отваря възможности, но ние знаем ли всеки път какво казваме, когато казваме възможност? Я да ви дам един пример. Ако си представяме история на криминален филм, има някакви възможности и те поспешно се изчерпват. И накрая един се оказва убиец. Лелета убиец. Без спойлери. Аз си мислих, че... Да, аз не съм гледал филма до края. Но ако си мислите за възможността, която носи отделен персонаж, ми тя не се изчерпва с края на историята. Например, историята, която сте гледали, е била с Шерлок Холмс. Ема в края на историята Шерлок Холмс не изчезва. Историята не може да продължи, но Шерлок Холмс е още по-способен за следващата история. Затова има значи... 100 Рамбо, 2 Рамбо, 3 Рамбо, 4 не знам. Бразилиаров 11. Но видяхте ли, току-що това, което направих, то беше такъв трик да ви покажа как има една потенция на историята и една потенция на персонажи. Потенцията на историята се изчерпва и свършва, а потенцията на персонажа... Познавато. Холивуд работи добре с това. Потенцията. Да. Тя нараства. Или може да нараства, може да нараства, но тя е нещо друго. И добре, сега, когато говорим за отношението между време и възможност, кое от двете да употребим? Например, в разговорите за антропоцена и екокатастрофата, която нашия приятел Диан Дянов нарича еколапс, т.е. неологизъм, това е важно. Там ние мислим възможността като нещо, което се изчерпва. Това е важно за нас хората и за съжаление за някои от живите видове. Ако приемем, че живи видове са основани на белтъчини, че няма. При Станислав Лев има и други варианти. Има най-разнообразни животни, които... Бактериите. Не, въобще таки, примерно някакви огнени същества, които въобще са на друг принцип живи. Може да мислим живот не в нашия тесен, ограничен биологичен смисъл. Но оставам това на страна. Все пак тази перспектива, тя е, колкото и да се представя за загрижена за околната среда, това е загриженост за човека. И това е окей. Може би е добре да оцелявайки... Това е разговор за нас. Хората... оцелявайки да спасят и нещо покрай себе си. Това е окей, аз съм изцяло за това. Но те неща, които спасяваме, е тяхното време какво е. Примерно ти, когато каза за локалното време, има един биолог от началото на 20 век, Якоб фон Юкскил, може би сте говорили за него. И Юкскил, той е много интересен, създател на етологията, забелязва, че при някои видове живот няма време. Например, при кърлежите. При кърлежите, значи, времето е свързано с някаква работа на сетивата, с някакъв тип субективност, но ние, дали ще признаем субективност на кърлежите, това е и правен въпрос. Да. Слава Богу, категорично решен. Правен въпрос има. Конкретно за кърлежите. За сега. Да. За сега, докато няма нови научни данни. Кой за настоящето аз съм направил. Искам да ви е заседанието за кърлежите. Да. Ще го видиш. Да. Чакай, че загубим пакъшката. Ами, примерно, правят експеримент с кърлеж. Много известен експеримент.
разказан от Юхскил, после подет и разказан от Джорджо Гамбени и куп други хора. Кърлежа има сетива за три типа химикали. Три неща може да възприема, като се гледа сензорно-моторната му система. И взимат един кърлеж и го оставят в лаборатория 17 години. Т.е. свива, няма възприятие за този тип химикал, така че, който се отдели от бозайните, така че да скочи, да се впие, да се нахрани. И стои 17 години. И после го пускат и отново си... Времето пак почва да тече. За него. Ами, да, ама не. Той... За него има олигия тези 17 години. Това е въпрос. Или има ли ги за бактериите и вирусите? Това е много интересен въпрос. Ама... Тук и граматиката не може ни помогна. Ама не, въпросът е сега, въпросът е да го отнесем към нас. Да. А как самите ние сме ограничени? Да. Ако ние като кърлежа просто нямаме определени сетива и не е възможно определен опит, примерно в красивата история на Тед Чанг, езика помага да се... Ето това е малко, наистина е фантастика, така да се каже, радикализиране на хипотезата на Сапир и Ворф, че език определя начинът, по който мислиш, така че да можеш да мислиш от бъдеще, той ти стане достъпно. Да, доста радикализиране. През езика, нали? Имаш достъп до друго измерение практически. Да, но ако има начин да се отвори, може би не през език, но да се отвори някакъв тип сетиво, или не знам, защото ние надграждаме това, ние ставаме все по-добри. Имаме развиваща се техника и може би нашето говорене за време е ограничено. И от нашето възприятие за време. От нашето възприятие и от степента на развитие на нашата техника. Но техниката, да, езика също е техника. Всъщност, ние може да преведем разговора за езика и времето като разговор за техниката и времето. И език като една от многото техники да се справяме с времето. Така е, да. И тогава трябва да видим как техниките се сглабят една с друга. Как езика се сглабя с машината, се сглабя с... Да, ако аз виждам бъдещето, как точно ще използвам времената, как ще спрегна един глагол за бъдеще, което в момента преживявам. Нали, ако се върнем отново до историята, да. Тъчак. Тук може би има съвсем... Как че има още една книга, която не стигнахме до нея. Ще стигнем. Има малко... Третата книга. Малко по-нюансирания прочит на цялото нещо с това дали има време или не, нали, в случая на кърлежа, като и даже и там, честно, нямам идея. Но при нас знаем, че по-скоро времето тече по различен начин. Нали, смисъл в различни периоди, не според зависи колко... В каква фаза на внимание сме и така. Това, което ти я каза по-рано. Преживяването за време е различно. А дали как тече времето? Ето, в смисъл, когато казваме, това нещо имаме пред наистина нещо субективност. Не съгласихме, че Стоян Ставро е само в неговото частно време и така нататък. Идеята ми е, че... Неприкосновеност на моето настояще. Че този градиент, който е на времето, някакво това бабунесто време, нали? Смисъл, той има някакви... Бабуресто време. Не го пожелавам на никого, между. Любо Бабуров. Но идеята ми е, че то времето, нали, може би е редно да мога говорим за него, когато то тече много по-бързо, нали, когато ни, нали, нещата просто фащат и ни се изплъзват, нали, в деня, сравнено с пъти, когато просто времето не мърда. Нали, особено когато си малък. Примерно времето е безкрайно. Нали, ти стоиш 15 минути и имаш още цяла вечност. Да, то няма нищо, което да се случва, никакви събития, които да го... TikTok няма. Да, там времето. Няма нещо, което да го дели, нали, да го дискретизира и така нататък. И съответно то очевидно тече по по-различен начин. Не знам това дали е нещо, което може да се изследва посредством език. Е интересно според мен също. Ако настоящето и времето са субективно продукт на синтези, те са продукт на въображението. Абсолютно. И тогава въпросът би бил как да освободим въображението. А! Тогава би трябвало да... С TikTok. Срещу презентистския, как да кажа, догматизъм, как да освобождаваме въображение за други времена. Да.
Ма защо? Това не, не бих казал, че е догматизъм това, което нали, наистина... Налага се като догма. В, може би... Може би да. Да, да, бих казал нали, даже някаква степен либерализъм. Нали, смисъл освобождаване на настоящето ми. Нали, през собственото ми преживяване за него и благодарение на което бих могъл вече да го обогатя чрез различни практики за производство. А, не, не, аз имах предвид друго. Аз имах предвид как в момента Ти не това, което лично... Да, не да, това, което ти не, което говориш за себе си, а по-скоро да. Това, което критикуваше преди малко. Да, да, да. Да. И ние виждаме как в опита ни за време има някаква спешност да, да се отговори веднага. Да, да се случат веднага нещата. Впрочем, техниката е капан, чрез който въображението ни да, бива пленявано. Деактивира се. Да. Ти, като имаш на телефона интернет. Не. Скрол. И ТикТока, да, но като имаш интернет и после ти казват, ама ти що не отговори на имейла ми. Да. Ти имаш задължение сега... за нещо. Да. Ами ти, а ние като ти носим телефоните в джобовете и това означава, че всеки път трябва да вдигнеш и да си там. Да. Нали? Ама това означава, че има, има един натиск на, на това да си тук и сега. Точно да. И така не, работят. Не, че е друго тук и сега. Но... Не разполагаш с времето си. Да, но така работят рекламите. Да. Така... Ето, примерно, да, това е много странно, говорейки за език и време. YouTube измисли тази, как да кажа, гениална глупост. YouTube Premium. Не знам дали знаете за това. Да, където да, си плащаш да не гледаш реклами. Какъв е продукта на YouTube в случая? Това е много интересно. Но е хитър ход, защото хората не са да гледат реклами. Но какво е да гледаш реклами? Загуба на време. Загуба на време. Не, това е чуждо време просто. По-скоро не е загуба, чуждо време. За тебе... Като работното време. Кво е работното време? Айде да, да се регалия за малко по макс. Но, но това, но, но това означава, че ти да гледаш реклами, ти работиш. Да, нали? Точно така. Да, което означава... Работно време. Означава, че... Потребител... време загуба за него. Потребители работи. Не, не, това е много, това е работно сериозна, време, тежка проблематика. Okay. Не бих бързал се да я такова, но... Да, да. И... И все пак всички тези, как да кажа, технологии, които ни карат да живе, които ни позволяват да живеем по-добре, ни карат да, да стоим в едно настояще. И което е настояще на, спешност, на спешността, на ускоряването, на, на по-бързото, на все по-новото. Ето даже Стоян Саша си провери да всеки случай дали някой му описа. Между другото, това е нещо, което нали, малко страничен коментар. Не, при мен това в момента е станало някакъв абсолютен ужас. Защото постоянно ми пишат някакви хора на, на една брой места. Yeah. В Messenger, в Instagram, в там Skype, Viber, WhatsApp, etc. Цялото шичо, Telegram. Нали, ужасно е. И съответно аз просто към момента, дори да искам наистина да им отговоря, аз няма шанс да им отговоря. И след на мен всичките тия месенджери, изключая конкретно телефонен разговор, аз ги държа да са на някакви такива пасивни нотификейшни, някакви маркетчета и тази си вляза да си ги видя. И това води до постоянно хора, които са такива, ама защо тук аз ти писах, аз такова да ме чакам. Има една книга, аз точно за това тръгнах, на Дъглас Рушков. Шок от настоящето, когато всичко се случва сега. Защото доста интересно. Ето, това е този презентистски догматизъм, който имах предвид. Да, да, който и той критикува, нали, със сигурност. Да. Той аз съм учел, ние те знам. Нали, така че нали, това, когато всичко се случва сега. Нали, това е очевидно нали, отговор на шока от бъдещето, шок от настоящето. Нали, защото наистина ние преживяваме, както изведнъж нямаше бъдеще, защото свърши бъдещето. После пък шок от бъдещето, пък най-накрая шок от настоящето. Нали, наистина това е шок. Нали, ние ставаме невъзможни да живеем в толкова... И пак казвам, граматиката няма как да ни помогне. Напротив, това всъщност обеднява граматика, защото аз даже в някаква степен се улавям във време, в което аз не говоря. Тоест, това е време, без език. Това исках да кажа. Нали, ти тръгне с това, че и когато мълчим, нали, времето тече. Нали, даже нали, си тече баят, не може да се тече, особено ако влезеш да скролираш някъде в интернет, то се тече. Няма език. Но тече. Даже няма език, който да четеш, не просто език, който да говориш. Защото нали, видеята, които заместват в TikTok текста, нали, много от тях даже никой не говори даже. Няма и реч, която да се произнася. Така че пак има време. И всъщност това улавяне в шоко от настоящето според мен е най-силен тогава, когато наистина имаме време без език. Защото ние си говорим днеска за време и език, но всъщност
това, което правят тези медии, ако ги наречем медии или мрежи социални, всъщност е да ни отнемат езика и да ни налагат едно специфично време, което за тях е производство на други неща. Във всички случаи. Не, нито производство на време за нас, нито производство на езика, е просто на работно време. Окей, това е вариант, не да го кажем. Така че според мен езика ни може да ни помогне с времето, но едновременно с това и ако бъдем заставени, така да скажеш, спрегнати в едно време, в което няма език, някакси, ние трябва да се преборим за собствения си език в това време. И през езика да си отвоюваме настоящето, нали, което продължава да бъде моят патос някакси, да, в този разговор в момента. Нали, трябва да удържа себе си през цялото време на този час. Аз бих питал, кое е настоящето, на което сигурно би отговорил, настоящето, което си решим. Тоест да не е предварително определено. Да, защото... да. Всеки да го реши, нека да го. Да има възможността да го реши в някаква степен. Да. Своето си настояще към момента. не, защото своето си настояще изглежда, че има субект, който предшества настоящето, което да може да бъде негово настояще. А то още е, че времето ни формира като субекти. И този опит за времето ни прави субектите, които сме. Точно за това трябва да имаме свобода на настоящето. Защото свободата на настоящето е свободата на самия субект, неговото самоконституиране. Виж, в този смисъл, ако, макар че това е невъзможно, по-скоро е утопично това. Аз не мисля, че е невъзможно. Мисля, че си прав, обаче, за опасността. Две думи за мълчанието. От нас има различни видове мълчание. Да, и тишина, която е различна от мълчание. Да, но има мълчание, което ти позволява да чуеш. Което също е важно. Понякога да чуеш себе си. Но не, защото трябва да замълчиш да чуеш себе си. И това мълчание е някакъв тип език. То е мълчание в език. В конкретен език, който ти слушаш. Мълчиш на български, не на английски. Да, това беше хайдегерианско. Но има това мълчание, което ти критикуваш, с което съм съгласен, което ти си смълчаван. Точно така. Смълчаната пролет, между другото. Да. Тя, впрочем, е екологична. Така, да, абсолютно. Да, с много е харесва като дете. И за това смълчаване, или по-скоро не за това, а срещу това смълчаване, езика би трябвало да ни дава форми за отключване на въображението. Така ще правим други синтези. Това е. Това може да става по много начини. Mm-hmm. Според мен литературата е някакъв тип спасение, защото тя изисква... Четенето. Да, тя не предполага бързото екранно време на TikTok или на кратки клипчета или на бързи реклами. Бързи подкасти. Дори когато човек опитва да чете бързо, той първо се докосва, или поне може да се докосне до друго усещане за време, което няма нужда да е реално, за да е реално за него. Тоест може да е някаква научна фантастика и да... Ама имаш предвид времето, което е конкретно в произведението, или времето за него субективно? Което той изпитва докато чете. Имам предвид и двете, защото те се докосват. Да, защото то е много специфично нещо, това с четенето. И ти малко губиш идеята за време. Това е време във време. Ние имаме времена, които се докосват, преплитат се, правят любов, раждат си деца. Нали, те са такива... Извинявам се, малко се развихрих, но... крайно време вече. Ако това нямаме време, нали са? Времето, в което чета, несъмнено се докосва до времето, за което чета. И до тези други опити за време. И дори да чета бързо, защото ние можем да мислим операциите на мисълта като светкавични, но колко да светкавични? Все пак имат някакво минимално оперативно време. И това им позволява други синтези. Това им позволява, и освен това, колкото повече ми изкарват от навиците ми, колкото повече ми изкарват от това, с което съм свикнал, като бързия диктат на едно настояще, което ти дава реклама след реклама и винаги най-новото, и винаги най-такова. Това е, има една идея на Марсел Пруст от Посвети на изгубеното време. Какво ще да стане, ако в вестниците публикуваха хубави класически произведения,
А пък всички тези актуални новини, които никого не вълнуват, казва просто, не ги събираха в дебели томове с някакви библиотеки. Да, да си ги... Е, добро, да. Да. Тъжен свят. Жуто, трябва да се ориентираме наистина към край, но не мога да не кажа две думи още за утопията, за която споменавам, защото ти каза позитивно, че по-скоро е възможно. Но според мен, колкото и да някакси се боря за това настояще, според мен това наистина е загубена теза, нали, да се обърна срещу себе си в някаква степен и да кажа защо. Смятам, че играх по-скоро и като адвокат на дявола, нещо, което често правя. Ами защото аз в момента произвеждам много настоящета за себе си, много себе си едновременно. И всъщност усилието да удържа себе си като един субект е най-голямото производство, което правя в собственото си настояще. Тоест аз съм действително атакувам според мен, нали, начинът, който аз разбирам субекта, нали, и подлагането. Аз подлагам на едно настояще, за да мога да направя един субект. Но и това го правя с, разбира се, синтези, които имат значение, моята автобиография, това, което се очаква от мен, бъдещето, кой ще гледа този клип, как ще го види. Тоест аз правя много сметки, които са извън моя контрол. Нали, ти мога да прекъснеш този момент, настоящето ми да пропадне. Смисъл, това е една много сериозна битка, в която никога нямам никаква представа кой ще победи. След това мога да го рационализирам и да го впиша в някаква история, нали, пак да комбинирам по някакъв начин, консолидирам себе си във всички времена, на времената. Но във всички случаи аз имам много малък контрол. Нали, и това според мен прави мене като ме превръща в отворена личност. Че аз имам много малък контрол върху собственото си настояще и все пак аз мога да бъда някой в него. И хубаво е да имам надежда, че имам някакъв контрол, може би, върху него. И това пак да не отиваме към свободната воля отново. Но ми се струва, че моето настояще никога не може да бъде така частно, както се опитах да го представя, и толкова неприкосновено. И все пак това не означава, че не трябва да се боря за него. Защото тези процес случват с мене, тялото е част от мене, в крайна сметка това, което се случва в мене, е това, което се случва. Тоест... И аз случвам, айде нищо, че е това. Според мен мисля, че тази думичка е правилна в този контекст, който използвам. Да, не, макар че разбира се, не мога нещо да случи, но аз се случвам. Реално, не се правя. Не се синтезирам. Той е синтез, кой аз не го правя. Нали? Той ме прави. Нали? Затова е случай. Случай е Стоян Ставро. Не случайно в правото се нарича така, нали? Случай е ли кой? Това е литературата. Имаш такъв случай, Стоян Ставро. Да, случи се. Това е истината. Така че в някаква степен настоящето ми е важно, защото там се случва магията на субекта и е добре да имаме някакви предпазни мерки. А що не казваш става? Ставам. Може да става, става, обаче аз ставам наблюдател на това, което става, разбираш ли? Де, знам, той не случва се не, става. Ти ставаш субект, ставаш член Ставро, ставаш себе си. Възможно е, да. Вместо случва се. Да. А защото в ставането, като че ли има някакъв проект или де да знам, има как някакъв... Проект? Няма проект. Някакво... Да, но не, това беше... Да, възможно е. Това беше само отклонение. Ще почнем друг разговор, да. Останах с впечатление, че ти всъщност си много оптимистично настроен. Стига! Не, трябваше да ни убедиш в обратното, но тя все пак има борба. Да, сериозен позитивизъм. Да, точно и аз така го хвана. Ето вижте ли, пак не ми се получи. Не, който в крайна сметка е така, че да си продуктивен. Оф, аман. Това. Да. Нека да завърши и приключваме. Да, да, да. А просто го спъвам от време с продуктивност. Най-мрази, като чуя, че нещо, което да, той прави... Да, съм антикапиталистично настроен в този разговор, тук не прекъсна, продуктивност, продуктивни и проекти и т.н. Да, ми това може много лесно да го контираш с други употреби на продуктивно. Например, както и в физиката за трансцендентално продуктивно въображение в първата критика на Кант. Така че, да. Това на семена е... Вече си го запиша, ако изпълнят. Трансцендентално продуктивно въображение е много важно, да. Защото това е въображението, което създава време. Това е тази способност у нас, която предшества субекта. Субекта става, защото има синтез, който е направен от едно въображение, което ни предшества. Това е радикалната теза на първото издание, на първата критика. Тоест, това романтисти са вдъхновени. Добре. Така. Сега отваряме още 40 минути време. Така. Е. Така ще е било. Аз много харесвам така било бъдеще, бъдеще предварително. Е много странно време. Така ще е било. Било ще. Така ще било. Какво ще кажеш за гледна точка в така ще е било? Късно ми е. но ние от
предполагаме, че от бъдеще, ако се върнем назад, да, ще видим нещо, което сега не виждаме. Дали? Да, смисъл, по-скоро нещо, което сега виждаме. И е, тогава ще кажем, така е. Не, смисъл, от бъдеще ще се върнем и ще посочим нещо, не което сега не виждаме, а нещо, което сега виждаме. Не. Защото така ще е било. Ето, така ще е било. Да. Не, ме не ще кажа, понеже тръгваме от настоящето, така е. Нямаме нужда от това да ходим до бъдеще, да се връщаме, да кажем. Така не е в момента, а ще е било. Това е възможност в миналото по-скоро, която обаче не е в настоящето. Не, възможността в миналото се изразява с друго време. Бъдеще в миналото щеше да бъде. Да. Така ще е било, не е това. Щеше да бъде, не ще е било. Да, може би. Да, да, сигурно. Възможността. Трябва ти пак малко паралелепипед. Да, това е единственият начин. Да, паралелепипед е много хубав. Аз ще ви сканираме. Ще... Може би 3D принтираме. А колко време имаме? Или нямаме вече? Искате ли да кажа едно изречение накрая? Да, виж какво пише, да. Добре. Той е цитат от Делиоз. Да. И гласи следното. Миналото за времето е това, което е смисълът за езика. Миналото за времето. Тоест, времето се осмисля през миналото. Това е много неща. Това е основополагащо по-скоро. Това може да се интерпретира по всякакви начини. Това е бомба с закъснител тук, която ще гръмне след малко, като така ще е било. Това е провокация на така умел атентатор, нали, терорист, нали, в областта на граматика, че предполагам, че няма, не трябва да се отговаря. Защото имаме право да мълчим. Всичко, което кажем, ще се използва срещу нас, нали, да се влиза аз в периодическия дискурс. Речено сторено. Добре, това беше супер. Добре, аз ви благодаря, че ме поканихте отново. Много приятно ми беше. Това беше супер, много ще се радвам, ако се навиеш да направим и това събитие даже заедно, което е за времето. В смисъл, този първ шит, който е сега направихме, според мен е брутален. не е типа разговор за време. Аз имам други теми, които ще предложа на Дарин, така че. А така. Аз не разбрах това събитие, може би ми кажеш после. Ще ти пусна. Добре. И освен да благодарим също и на нашите зрители и слушатели, които бяха с нас почти 2 часа. Се надяваме, че и на вас е било толкова интересно, колкото и на нас. Така ще да е било. Да, и са били с рисунки, с химикал. Това не може да се слуша без молитви, според мен. Естествено, аз така очаквам, че слушат нашите подкасти. Нали, с един таблет, с анотации, връщат назад, слагат отбелезалки в рамките на лицето ти. Смисъл, всичките ти неща се случват. Също така, напомням, ако искате да заходим и други теми, които са сходни до нещата, които принципно правим в Vox Nihil или конкретно свързани с езика, можете да ги подадете в нашата Facebook страница RatioBG, в Instagram отново RatioBG и на info@ratiobg.mail. А пък ако вие сте част от нашето Discord community или съответно планирате да бъдете, можете просто да го драснете в Vox Nihil канала. Също така, ако решите да им подкрепите по-капиталистически практичен начин, така да бъде, можете да го направите на racio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и в следващия път.